Зайчето, което събираше изгубени сънища. Глава 1. Малката къща под хълма. В едно тихо селце. Далеч от шумните градове. Имало малка къщичка с покрив от тъмносини керемиди. До нея растели диви маргаритки. А зад нея започвала огромна поляна, която нощем блестяла от светулки. В тази къщичка живеело малко зайче на име Луни. Той имало меки кремави ушички. Малко розово носле. И винаги носело син шал, който било изплело заедно с баба си. Но Луни имало една тайна. Всяка вечер, когато всички заспивали, той излизало навън с малък фенер. Защото събирало изгубени сънища. Глава 2. Светещите капчици. Сънищата не изглеждали така, както хората си представят. Те не били облаци. Не били картинки. А малки светещи капчици светлина. Понякога златни. Понякога сини. Понякога розови като утринно небе. Когато някое дете се събудало уплашено. Или заспяло тъжно. Малка частица от красивия му сън се изгубвала в нощта. И ако никой не я намерил, детето забравяло как да мечтае. Глава 3. Най-важната работа. Луни било научило това от баба си. Най-важната работа на света не е да си най-силен или най-бърз, а да пасиш нечия надежда жива. Така казвала баба Зора. А после внимателно поставила изгубените сънища в стъклени бурканчета. Цялата им къща светела нощем от тях. Таванът изглеждал като звездно небе. Глава 4. Нощта без звезди. Но една вечер. Нещо било различно. Нямало звезди. Нямало щурци. Дори вятърът не пеел. Луни стиснало фенерчето си по-силно. И тогава видяло нещо странно. По поляната налетели няколко изгубени съня. Летели и стотици. Глава 5. Черната мъгла. Сънищата се движели бързо. Сякаш бягали от нещо. А в далечината, между дърветата, пълзяла черна мъгла. Тя не изглеждала страшна. По-скоро тъжна. Студена. Тиха. И където е минала, светлинките изгасвали. Глава 6. Старият бухъл. От едно дърво се чул дълбок глас. Значи и ти я виждаш. Там стоял стар бухъл с огромни златни очи. Казвал се Орин. Какво е това? Попитало Луни. Бухълът замълчал. Забравата. Глава 7. Какво е забравата? Когато твърде много хора спрат да мечтаят. Когато твърде много деца заспиват уплашени. Се ражда забравата. И какво прави тя? Кара света да стане сив. Луни погледнало към угасващите светлинки. И за първи път усетило страх. Глава 8. Картата. Орин разгънал стара карта. На нея имало нарисувана планина. А върху върха и светела малка звезда. Това е фарът на сънищата. Какво прави той? Ако светне отново, ще върне изгубените мечти. Но никой не бил стигал до него от много години. Глава 9. Решението. Луни било малко. Не било герой. Не носело меч. Не можело да лети. Но си спомнило думите на баба си. Понякога и най-малката светлина е достатъчна. То стегнало шала си. Взело фенерчето и тръгнало към планината. Глава 10. Гората на шепота. През нощта дърветата шепнели. Върни се. Твърде е опасно. Но Луни продължило. Малките му лапички затъвали в мъха. Светулките го следвали като миниатюрни звезди. Глава 11. Изгубеното мече.
Под едно дърво Луни чуло плач. Там седяло плюшено мече. Истинско. Живо. Загубих момиченцето си, прошепнало то. Луни седнало до него. Ще ти помогна. Глава 12. Първият спасен сън. Мечето било изгубило малка златна светлинка. Последния красив сън на детето. Луни внимателно я хванало в бурканче. И светлинката започнала да грее по-силно. Някъде далеч. Едно дете се усмихнало на сън. Глава 13. Нов приятел. Мечето се казвало Топчо. И решило да тръгне с Луни. Макар да било малко скъсано. И с едно копче вместо око. То било много смело. Глава 14. Реката на отраженията. Двамата стигнали до странна река. В нея не се виждала вода. А спомени. Луни видяло себе си като мъничко зайче. До баба си. Топло. Щастливо. И за миг. Му се приискало да остане там завинаги. Глава 15. Гласът на баба Зора. Тогава сякаш чуло гласи. Истинските спомени не са място, в което да се скриеш. Те са светлина, която носиш със себе си. Луни се усмихнало. И продължило напред. Глава 16. Планината. Колкото по-нагоре се качвали, толкова по-студено ставало. Мъглата вече ги следвала. Топчо започнало да трепери. А светлинките в бурканчетата ставали все по-слаби. Глава 17. Малката лисица. На една скала стояла снежнобяла лисица. Тя имала сияещи очи. Защо продължавате? Попитала тя. Защото някой трябва. Лисицата ги погледнала дълго. После тръгнала с тях. Глава 18. Името й. Лисицата се казвала Нива. Тя знаела тайни пътеки през планината. И знаела нещо страшно. Забравата вече е стигнала селата. Глава 19. Сивите прозорци. Те минали по край малко градче. По прозорците нямало рисунки. Нямало детски смях. Нямало нощни лампички. Само тишина. Тежка тишина. Глава 20. Последната искра. Луни отворило едно бурканче. Малката светлина излетяла. И кацнала на прозореца на едно дете. След миг. На стъклото се появила рисунка на звезда. После още една. После още. Глава 21. Мъглата ги настигна. Но забравата ги настигнала. Тя се издигнала огромна над пътя. Не крещела. Не нападала, само шепнала. Няма смисъл да мечтаете. Глава 22. Страхът. Топчо паднало. Нива отстъпила назад. А Луни. За миг повярвало на гласа. Може би е права. Фенерчето му започнало да угасва. Глава 23. Малкото бурканче. Тогава Луни усетило нещо в джоба си. Най-малкото бурканче. Това, което баба Зора никога не позволявала да отваря. То внимателно го развило. Глава 24. Сънят на баба. От бурканчето излетяла топла златна светлина. И Луни чуло глас на баба си. Мечтите не изчезват, когато стане тъмно. Те светят най-силно именно тогава. Глава 25. Светлината. Цялата планина заблестяла. Мъглата започнала да се разпада. Не с битка. Не със сила. А със светлина. Тиха. Мека. Истинска. Глава 26. Фарът. На върха стоял огромният фар на сънищата. Стар. Напукан. Изгаснал. Луни се приближило. Но нямало достатъчно светлина да го запали. Глава 27. Всички сънища.
Тогава Топчо дало своята светлинка. После Нива. После светулките. После. От всички села започнали да пристигат малки светещи искри. Детски мечти. Надежди. Спомени. Глава 28. Събуждането. Фарът светнал. Лъчът му озарил небето. И звездите се върнали. Една по една. Сякаш някой отново рисувал света. Глава 29. Новата нощ. Същата вечер. Децата заспивали спокойно. Някои сънували летящи китове. Други – замъци в облаците. А едно малко момиче прегърнало старото си плюшено мече. И прошепнало. Намерихте. Топчо се усмихнало. Глава 30. Къщата със звездния таван. След много време. Луни се върнало у дома. Къщичката отново светела топло. А на тавана блестели нови сънища. Но сега Луни вече разбирало нещо важно. Светът не се пази само от големи герои. Понякога. Едно малко зайче с фенерче е достатъчно, за да върне светлината обратно. Край.